Опа! Хайде, мамо! Почваме да Здрав и записваме. силен, Хайде! да вървиш, да си пърка, с бързи крачета. Хайде, мамо! Търку! Хайде! Търку! Хайде сега. И хайде там да видиш. Ела да видиш. Ела да видиш какво има тук. Хайде да видиш, мамо. Хайде. Бързо. Бързо. Браво. Каквото пипне за него. Браво. Хайде да видим какво ще си вземеш. Ние си знаем, че ще си вземе гол. Да. Браво. Браво. Хайде. Не, честно, ще направим второ издание. Няма втори стане. Без топката. Да, ще направим второ издание без топката. Но те можете една сега, ще отидеш да си вземеш другата. Дай ми Ето, за да е по-сигурно, няма да видиш, хвана си и другата. И двете топки да са заедно. Малко ще хванеш, видиш. Хайде. Браво. Браво. ще да оставя питата. Я да видиш тук сега, може да се ориентираш към... Имаш резервна професия, мамо, ела. Виж, я погледни тук, гледай. Го-го. Мамо. Гага. Гора не. Зарете с оплакса. Ще направим. Я виж тук. Я виж. Хайде, ма да видиш какви неща има тук. Да, сега ще видим. Я да видим сега. Да видим. Сигурно. Доктор футболист. Доктор. Доктор Доктор ще футболист. стане. Браво. Стане доктор. Браво, мамо. Да, доктор футболист. Ето, Доктор идва. футболист. Браво. Може да стане и такъв бе. Доктор на футболистите. Доктор на Да стане. футболистите, да. Браво. Не стига, че толкова професии имам, ще кажа. Какво е, оставете момчето да си избере и трета професия? Не. Взема падна тъпката. Остави. Хайде, стига толкова. Хайде. Хайде.